Здравейте, приятели, абонати на канала BG Adventure Time. Днес през нощта достигнахме 2000 абоната. Затова бързам да дойда тук сред природата и да спазя обещанието си по повод 2000 абоната и томболата, която всеки от вас може да спечели едни малки хубави наградки. Огромно благодаря за подкрепата, която направихте. 2000 наистина означават много за мене, имайки предвид, че първите 1000 ги направихме за година и повече. Сега в рамките на 10 месеца успяхме да направим още 1000 абоната, което за моя канал и тясната тематика, с която е свързан той, мисля, че е доста хубав успех. Продължавайте да харесвате видеята, да ги следите, да ги лайквате, да каните свои познати и нека да си поставим нещо като цел за по-малко от 10 месеца да постигнем едни нови 1000 абоната. Минаваме направо по темата за днешната томбола или така нареченият giveaway. Днешното условие ще бъде да се абонирате за канала, ако не сте го направили. Ако не сте, има една камбанка, която трябва да я натиснете, така ще станете абонат на самия канал и под това видео да напишете кой е любимият ви плейлист от моите плейлисти. Точно така. До сега може би не съм обръщал внимание на тези плейлисти, но мисля, че на телефоните първа, втора, трета колонка пише плейлист. Съответно може да ги натиснете и да ги разгледате. Там са подредени и структурирани всичките видеа до тук, които съм направил според тематиката и така както аз ги виждам. Напишете отдолу в коментара кой ви е любимият плейлист. Съответно, това нещо имате време 7 дни до другата неделя в 9 часа. Ще бъде прекратено това нещо и ще направя теглянето на томболата с спечелившите. Какви ще са те? Наградите. Има нещо важно, което не съм го споменавал. Две от наградките от предния giveaway, така никой не ги потърси. Паракорда гривна с магнезиевата запалка на крайник и този страхотен survival kit, който е за спешни случаи. Мисля, че са много готини неща. Жал, че хората, които ги спечелиха, не ги потърсиха. Това ще бъде първа наградка. Това ще бъде втора наградка. Трета наградка е този водонепромокаем кълъв или кейс за телефон, или по-скоро би бил полезен за всяка една малко по-голяма част, която искате да запазите суха при някакви походчета, излети и така нататък. Мисля, че е доста полезна. На четвърто място е тази чантичка медицинска, много компактна, много приятна, с различни джобчета, за да може да съхранявате всякакви медицински принадлежности, когато излизате. И не на последно място, като последна и по-голяма награда, този супер кейс на компания Sport Gear, който доста прилича между другото на моя комплект, един от комплектите ми, с разликата, че отпред има велкор, с който може да залепиме, както в случай ми за чантичката ми за оцеляване, такъв так. Тук в това случай съм си сложил положителната нулева на кръвна група. Има джобче, възможност за закачане на колан, за носене и най-важното е, че с доста джачки, в които може да сложим нещата си за природа, къмпинг, оцеляване и така нататък. Това бяха условията и наградките за днешната томбола по случай 2000 абоната. Продължавайте да се абонирате, да каните свои познати, оставайте коментари, защото това помага за предвижването на сайта сред самия YouTube и до другата седмица.